Ej, Kriska, внимай! Андре! Те родители, просто не знали. Те са променят. Айде, учител! Дай, биеме! Айде, горе, Марио! Точно така! Сам! Айде, тери! Първа! Криска! Сам! Спокойно! Сам! Долу! Сам, Антони, влизай! Браво! Айде, Алекс! Сам! Влизай! Дайте ни! Марио, чакаш отбити и пробвай. Айде, давай скората веднага! Вите, седнете в скамейка. Evo na sama Krisko ošte stiga, Adam. Da vidimo me poveće. Tam, Žorka, bjagaj na djasno, bjagaj! Готов! Diagonal, daj! Gore! Ajde! Sam, putaj! Teodor! Просто малко. Давай! Искам внимай тук високо. Първа! Сам! Не бързай! Добре, той, нищо, добре, давай! Обърни се, дай! Дай, Алекс! Стъпи! Крис, кавана съм! Крис! Айде, Метони, давай! Пенков, иска да показва за Метони, дясно! Покажи се, бе! Абей! Пенков, покажи! Не се ръце, Джерел! Давай, излизай! Айде, биеме, дай! Жорка, напред давай! Метони! Разкоткани сме! Био! Дай, Романче! Браво, Андрей! Пасе, това е стилото! Браво, чудесни си! Без да те късняваш, дори да сбъркаш! Антони, не бързи с това се вижи директно! Нет! Браво, че! Горе! Браво, База, давай, излези, Лъче! Перфектен си! Идва! Спокойно! Горе! Бога, Шангар не ни харесва въобще! Пред вратата и не може да стигнеш до удар! Алекс, дай! Точно така! Аз искам да подаваш топката. Бой, Джони, по-бързо стигай! Зад гърба му винаги! Айде, Пенков! Покажи се, Пенков! Центъра, Джурел, центъра! Пенков, не ми се... Ай! Антони, готов! Метони! Стой! Ей, Пенков! Ей, момчеце! Ако искаш да се криеш по-добре, ела при мен на пейката! Сам! Бутай до където можеш! Бутай! Стъпай! Ай, стъпай, Пенков! Ей, Пенков! Ей, момчеце! Първата минута съм с тебе! Романов, стъпай! Чакай края на матча по миналия път! Браво, Джони! Биеш! Алекс! Пасе, не искам да бързаш, бе, мой Горе, момче! сам! Марио, сам! Спокойно! Излизай! Романов! Не бързи, Боби! Марио! Романов! Ей, защитна къде? Идва! Тъча! Дай, Пенков, давай! Джони се кисняваш! Боби, левата! Дай, Пенков, стъпай здраво! Добре, сам! Бути до край! Влизай! Пичай назад! Към ръцете! Пичай, спокойно! Алекс!
Ajde, Антони, дай! Готови, връщай, готови! Готови, дай! Стъпи! Алекс, биеш, Алекс, биеш, помоли! Арде, момче, ти си ръва, давай! Добре, поемането, добре завършена трагедия. По-напред, Джоре! Джоре, дай назад, Джорка! Джорка назад! Отъпай, лъчо насам, точно така, моето учение, влезе си. Иво, първи път, Иво! Романов! Браво, двамата! Ajde, biješ, Alex! Alex, ajde, moj tuče! Alex, biješ vrtela, daj! Ajde. По-напред! Съдията където е! Давай! Ето е! Само не ви греши! Калче! Романов! Романов, вземи се стегни малко. Много плак подхождат. Джони, искам да помагаш на това. На Стойко. Не застава. Петков, ела насам. Стига. Да. Инджо, пред противника застани. Браво. Ajde, давай, Алекс, искай! Все едно те нема. Тук не ми трябва. Леко остава. Добре! Романов е така те иска. Сами влез. Марио, извикай Боян към тебе. Марио, влез на още, ако има отбития, пробай. Така. Излизай. Ами Иво, връщай на бегом, бе! Това е тая разходка. Давай, Антони, затвари. Браво, Дока. Това е. Айде, дай. Давай. Ама пусни, бе. Добре, супер. Марио, залагай веднага. Браво. Кажи повече. Дай, веднага. Моли на линията на защитата, ей. Романов. Браво, че. Сам, готови. Сам. Май. Срединоборствата. Сам. Тръгвай. Отъпай Романов на линията на защитата. Антони, бързи пас, имаш на стоп. Така. Сам! Антони! Браво, Сам. Долу! Браво, База. Топси. Отъпай, Пенков. Пенков. Не ми гледай, бе, момчеце. Сам! Дай, Георг, и назад. Браво! Това е Георги. Браво, Жоре. Даме той! Сам! Защитата, гледай линията на защитата. Постъпай као назад. Точно така. Сам! Дясно! Пенков! Криска, що е моето момче? Стъпи! Криска, той ти е давал там, що му я връщаш? Карай в ляво, даже удар пробвай. Няма връщай на там. Оттам идва. Айде, биеме, дай! Играеш лудо, ти се моля.
Джорка за пяк. Обърните. Тайма пак. Център, Алекс. Методи, готов. Алекс, влезте вътре, Алекс. Сега и не се кри. Помагай, Алекс. Не агречи. По-бързо. Сам! Набутай я в центъра на Джони. Носи ни, провалиме. Браво, бе! Става! Първо! Искане шутира топката. Айде, да. Криска, биеш! Стъпи! Е, това е. Айде, тей! Браво! Набия! Още! Добре, дай газ! Давай, той! Браво! Пеков наляво и дръж баланс! Давай, Мони! Мони, какво чакаш? Ел там. Браво! Алекс, само ако ме биеш, няма да стане. Значи средата искам да биеш. През вратаря. Айде! Така, Мони, бъде готов да излезеш. Романов, излизай! Събирай, Мони! Давай, Жорка! Сам! Браво, бе, Лъче! Айде, де! Чудесен си, бе! Жорка, чудесно! Слез! Минавай дясно, Алекс! Средата на той! Турнам, дай! Всеки път на Така, Алекс! Айде, биеш! Давай! Там! Пенков! Айде, Джони! Приятели! Първа! Аджеров! Армонче! Даме този! Атери, върни, айде! Давай! Браво, бе, Мони! Първа! Сам! Давай този! Напред, не назад! Браво, Яне! Сам! Излизай! Друга! Георги! Горе! Сам е той! Сам! Правилно! Отъпи повече, Лъче! Сам! Браво, бе, моето момче, бе! Браво, Пенков! Дай! Браво! Антони е вътре! Биеш, Антони, биеш! Антони, защо спря? Така, напред, Мони, ела тука! Ай, гад! Мони, давай! Метой тука! Давай, Писка, изки на крак! Писка! Дай, Джонел! Още, Мони! Дай, Крис! Браво, бе, момче, бе, моето за тебе! Супер си, бе! Давай, Антони, давай! Чисто! Играй! Сам, Мари! Браво, Гопче! Долу така, Гога! Дай! Ай, Мони се превърти! Мони! Тръгни, момче! Браво, Пенков, нищо! Аз гледам кога се стараеш! Сам, Мари, Това до не край! значи, ще отнемеш двете топка! Пути до край! Хей, защо спрямо, момче? Пробя първи път! Антони, ако не можеш, кажи да вкарам Крис. Кажи така, Георги. Крис, ти седиш винаги до него и успоред. Отиваме при съдята, давай смело! Мари назад! Богата! Мари, диагонал ще има тука! Крис! Така, точно така, 3 минута сме там. Напред, Кала, победи я, баца, смело! Победи я! Айде, Алекс, давай! Кала, побежди смело! Стой, Джони! Алекс! Стой, Джони! Така, Крис! Така, за гърба му, дай газ сега, Крис! Крис, дай газ! Ето тия! Сам!
Абе, Крисче, бе, лъжи, бе! Къв нападател без да лъже, бе! Браво, Пенков! Не спираме, няма сигнал! Абе, Крис, по-смело, бе, момче! Браво, бе! Браво, Гога! Тей, яде! Обърни се! Сам! Лъчо, какво направи, бе? Ай, Теодор! Давай! Абе, Иво! Иво, не бързи, бе, момче! Бути си още, бе! Джони, бягай! Ей, Георги! Една позиция имаш напред! Още! Затваряй, Алекс! Какво трябва да правиш? Затваряй! Спокойно! Джони, така поведи, до Крис, пенала! снимай тук диагонал! Поведи така, Пенков! Жилов, така! Не бързай! Така, Джони! Казвай! Поведи извън пенала, вратара! Давай смело! Браво, Пенков! Крис, има тук диагонал, Марио, внимавай! Давай, бе! Супер! Жинов! Напред! Браво! Пенков, пани центъра, нямаме център! Пенков, мисли! Чудесен си! Излез! Криска, диагонал! Диагонал, внимавай! Айде, Криска! Слизай! При съдята! Айде, Алекс! Криска, давай, Криска! Методи, готов! Давай! Ще има диагонал, дай! Криска, дай газ! Горе! Криска, дай втора! Сам! Така! Втора! Сам! Добре, Васе! Пас! Не подскачай! Христо, смело! Ясно! Бързо пренасяй! Романов ще изгона! Браво, Пенков! Влизи, още! Дай, Пенков! Алекс! Браво, Пенков! Друг да снимаш тук и бегай Браво! сега! Дай муче! Точно така! Давай смело! Шинов, не ми се разхожи, давай назад! Браво, бе, Павче, бе! Добре, момчета! Какъв тот къжи? Добре, бе, Джон! Браво, Джони! Не замацай калче! Влизи, Удор! Влизи! Спокойно! Сам! Той сам! Криска! Бие, бе! Какво не биеш? Пробай, айде! Божинов, давай напред! Така, Гога! Так и беше идеално, пробай! Бие, бе! Айде, дай! Първа! Пъби! Браво, Гога! Пъби се! Браво! Ей, Теодор и Алекс, искам да биете, не ми се разхожите! Давай! Сами отвори, спокойно! Айде, дай! Дай срок, давай! Браво! Отстъпай всичко! Романов! Защитници, аз гледам, подавели, бе! Ще седнеш? Браво, Пенков, ето виж, като си бавен. Чудесен си. Ате, дай, какво трябва да изиграш? Дай! Дай! Първа! Дай, Криска, айде! Методи! Аре, момче! Не, бе, Пенков, бе, моля ти се, бе! Добре се опитал, обаче път. Кутай сам! Кутай сам! Айде, дама! Браво! Айде, Алекс! Що се казваш? Айде, давай! Браво, бе, точно така!
Дай глас, Крис, дай глас! Затвори тук, Методи! Сам, тръгни напред! Гътъч, Анте, точка, сам! Не назад. Давай. Отваряй, имаш сами! Слизай, Кожинов! Слизай! Тръгни сами! Чорелов иска! Крито, там! Браво! Добре! Давай, Пенков, давай, Митиче! Аре, матери! Алекс! Айде, Методи! Давай, Пенков, отваряй! Отваряй, Пенков, е тук! Айде, Алекс, биеш, Алекс! Сега, Крис! Крис, слизай, показвай, Крис! Крис, тук диагонал, внимавай! Сам! Добре! Продължай така, точно така, както да се подава. Спокойно. Не се гради, точно така. И на Пенков, Абе, Методи, това са подаръци, момче! Криска, видя ли как в един момент се смеем и оставаш сам? Само мисли. Така, Крисче. Биеш! Крис, стой! Да, Методи! Бегай напред, Крис! Да, Методи! Да. Давай! Джони, го е! Да, Крисче, дай сега. Алекс! Да. Давай! Отваряй, Крис! Отваряй, Крис и стой отворен! Крис, оставай отворен! Сами! Крис, ела сам! Кандиоров, ела тука! Дай, Пенков! Антони, готов! Пенков! Алекс, средата, Алекс! Алекс, готов! Не бе, Пенков, там е лъчо, бе, по-напред, бе! Айде, Алекс, дай! Пенков, излига, кой ще поеде, то поди го къде ще дойде към тебе. Победи, Васе! Тя стой там! Давай там. Айде, Алекс, сега! Дай пак, по-напред, Пенков, да Средата! Алекс, средата! По-напред, така! Алекс, пий изведнъж, пий момче, бе! Ела тук, Антони, тук диагонал ще има, Антони! Антони! Сам, навътре! Тръгвай, влизай навътре, влизай! Влизай! От тук с ляв крак е така само напред. Оттава, момче! Алекс, тай дялна! Браво, Крисче! Абе, Крис! Горе! Забранявам ти да се разгледаш топката преди да направиш 4 докосвания. Давай! Ти си я подавал. Антони, добре! Айде, Пенков, близко! Браво, бе! Алекс! Браво! Давай! Не може, пробвай се! Ти да се вземаш, защо? Не, Антони, Браво, както чета. пробвай да вземеш! Дори да нас стигнеш, ти не си правиш това, защо? Джонка, отстъпи, моля те. Антони, ела! Стой, Пенков, излизай! Сам! Сам, тръгвай! Айде, Антони! Браво! Дай бързо, Романов, помагай! Романов, помагай, я не му се реди зад него. Айде, той! Дясно, той, давай! Дясно! Петио Марио! Сам! Браво! Добре, Крис, добре, браво! Криска, през него не мога да имаш нищо. Давай! Криска, слушай!
Слушай! Бе, разумно мога да ми бутни си отстрани. Айде! Стига Пенков тук в деситна зона. Философия, айде играй! Мога да отиде предварително. Тук внимание, Предварително, за да могат там дете. Седят. О, Крис! Крис! Джерел! Горе, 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 горе! Така, Марио, биеш! Точно така, биеш! Мале, момче! А тъй! Джони, той е бавен там, мани! Не бързи с удара! Айде, още! Добре! Браво, Божино! Почва по-напред, по-напред! Марио, майде, няма дълга. Още вълна! Хайде, Пенков! Така! Напред, бе! Не! Абе, не се запарят там с това водене. Дай сега! Дай! Стъпи! Браво, бе, момче! Това е! Марио, спокойно! Пенков! Браво! Тук сам! Браво, Пенков! Дай, спираме, дай! Методи! Сам! Давай той! Точно така! Излез! Дайде! Кала, чудесен си! Чудесен, бе, момче! Отваряй! Браво, Кала! Айде, Романов! Този кет за никъде! Втори матч, като ме... Бързи! Сами, мини назад, Сами! Имаш Сами! А ти да се Сами! такаваш, нали? Браво, Джон! За някой Браво, беше, Джон! че ти е втори матч. Остани на бия! Не, кога потъче не те иска! Така, оставаш го! Ясно! Антони дълга! Дай на лево! Дай, сам! Дай, Антони! Добре беше, добре! Айде, дай, Антони! Джорел готов! Айде, той! Давай той! Сам, Джони така! Айде, Алекс! Сега го виде! Браво, Зеленче! Сам! Стримай сам! Давай! Приска, защо е моето момче? Ей! Не ме ли чуваш, бе? Сам си, бе! Сам! Долу! Първо, Марио! Биеш! Така! Сам! Браво, Сами! Сам ти! Джорелов! Така, Пенков, много добре! Божинов! Така, Божинов! Джоренов ли е пан? А? Джоренов? Да. Браво, бе! Така! Дай, Милане, с Боби! Сам! Браво, Божинов! Браво! Сам! Спокойно! Карай Джорелов! Боби! Браво, Чета! Отваряй! Сами отвори! Не бързай! Имаш Сами! Сами имаш! Браво, Джон! Налял Пенков! Джон, бързо! Имаш Джорелов! Добре! Браво! Нищо! Той само вътрешен, нищо, айде! Давай! Дай криската му в краката, бе! Биеш, Антон! Браво, Чета! Така ме той! След всички! Стъпи, Алекс! Браво, бе, очи! Така, Пенков! Давай, Божинов!
Same, pак gledaj. Obrnice. Ajde, Aleks, otvari, Aleks! Daj Peko gaz. Ah, kriče. Bravo, bravo, ne. Brzo, Johnny. Daj sprint. Bravo, Горе! Дюров! Така, сам! Браво, влизай! Не би, влизай! Антони, не ме моето момче! Сам! Браво! Сам е той! Добре, Антони! Джони, беги натам. Може да слезеш пенал. Първа! Ей! Сам! Биеш, дай там! Дай ме той! Бави! Костя! Ай, не специален! Сам! Ай, имаш шанта! Сам! Идва! Добре! Романов, отстъпай, не ми гледай топката. Сам! Добре, Иво! По времето си изморил, че свършим работа. Ей го е! Айде, дай Алекс! Стъпи! Дай Алекс! Айде ме той, взел! Айде, момче! Първа, сам! Кава, мани го то дългия, бе. Още не сме го научили. Отвари. Така, Марио, браво! Да, сам! добре! Методи, слушай! Методи! Не нацърни да ми е въпрос. Пробия по земята, Методи! Добър вечер! Ице, ама ти гледаш от близко е моето дете. Не бързай, Боби! Спокойно! Айде, имаш Антони, давай! Сам! Дай, Тони, ще мине там. Дай, ключе! Добре, излез! Давай! Осигуряй го! Айде, сам! Антони! Браво, че! Влезте вътре! Лъче, сега излез! Антони, може да я спреш. Браво да я спреш, само ще я насочиш после. Айде. Пиче, добре се криеш, иначе добре. На този терен... Айде бием, Алекс, давай! Давай той! Или засада, или до противник. Човеше си. Алекс, дай средата! Играй, казвай. Антони, гърба, внимай! Антони, влиза! Антони! Абе, не бе! Сам! Ама ние така, ако се... Не бързо, имаш Марио! Играйте, момчета! Криска, не зад Криска! Давай. Крище, давай! Криска, защо отстъпваш на Криска? Добре ме той, добре! Дай, Криска, дай! То наши Криска, бе.
Znate šta je, sva je, da бъде спокоен. Ови, ай малко се изпази. Малко по-назад. Боби готов, допусти! Боби! Ай, дай! Романов, ти не си признал да скачаш, бе. Веднага, Боби! Веднага! Дай! Айде, Алекс, дай! Сам! Бутре сам! Тичи назад, лъчи, тичи. Бутре сам! Още! Браво! Голема работа. Така става. Давай. Права. Когато се даде топката преди, Браво! се е върнал, не се премествай. Лъчо, като се върнеш, не гледай топката, гледай кой е човека без топка. Пустайното! Случва се. Браво, Алекс, браво, Теодоре! Човека без топка. Пава, стъпваме до линията на пенала. Много пространство даваме. Боби, браво! Антони, сега слушай, не бързи. Бързи, не това неща. Може да се спреш само да буташ шогове. Не бързи, спри се. Алекс, браво! Продължай, дай момчето. Айде, давай, биеме, айде, давай! Биеме! Стъпи! Дай, Джуро! Ама Пенко, бе, защо се разделяме? Как ще ги напека гогата? Печели ти, спираш и чакаш. Водиме топката, печелиме терен. Така, Божинов. Айде, давай! Слез! Дай се отдържа! Горе! Айде! Стъпи! Дай, бе, Тони! Богар, супер движение! Добра! Засада, нищо, добре! Браво! Движи вляво! Сами! Божинов, надясно! Още надясно! Още! Бе, давай надясно, бе! Ей! Падаш или Теодор, давай! Ето, тя ще дойде при тебе. Само да ме слушаш. Тичи назад, лъчи не те интересува. Давай ме, лъчи, тичи ме. Биеш! Лъче, ама ти... Горе! Сам! Гол! Дай! Христо, така тичаш, че винаги не могат да ти подадат. И това е качество. Марио, излезте да завали! Къде сте, дядо? Алекс, готов, Алекс! Марио! Алекс, давай и Теодор! Можеш, сами отвори! Марио! Давай! Давай, бе! Така! Продължавай! Точно така, излиза Джони! Сам! Браво, бе, Калуяне! Айде, Методи! Пенков, дай баланс! А така! Това трябва да сме се научили. Поне при път, къде е застанал. Сам! Тичи назад, тичи Антони! назад, Лъчо! Бутре сам! Абе, тичи назад, бе, мъже! Бутре! Още! Браво, нищо, Антони! Добре! Първа! Биеш! Така! Сам! Антони! Браво! Така, стъпи, за! Дай, чисто! Добре, не, извини му се! Айде с хората, давай! Антони, веднага, Антони! Давай! Айде! Дай, Журел!
Теди, хайде бе, Теди! Аре, момчета! Стъпи! Ати ли гърба! Айде, аре, отзея! Точно така, сам! Идва, пазия! Бутен! Давай! Сам Теди! Стъпи! Марио, сам, спокойно! Поточа! Чоото! Давай тука! Айде, Антони, давай! Така мали! Горе! Браво! Здесь! Чурен! Сам! Лъчо винаги 2 метра. Браво! Така че тук. Много къси кръчете. Айде! Биеш, Антони, биеш! Браво, кръчеве! Дай, Тони! Така, бе, той! Така, бе! Браво, бе, Тони! Дай, Антони! Дай! Айде, Теди! Теди, не връщай, помагай! Айде, тия двама се чупиха да тичат, давай! Затваряй, Антони, затваряй! Супер! Тук кой, Джурел, хайде, Джурел! Давай! Бе, пред тебе, Тони! Дай! Ай, помагай! Така, Марио, така, сам! Пас! Как да играеш тук? Браво! Точно така, Лъче! Върни, бе! Антони, върни! Криш човека! Ама и ти, Крис, аз какво си казал навътре? Помагай, твърдо! Не да усещаш топката къде ще отиде. Така, сам! То там му се не бе. Давай! Пак си назад. Таро! Браво, Джурел! Добре, тей, нищо, добре! Айде, върни сега, върни! Биеме! Ме той пред те! Дай, Джурел! Кога? Давай. Крис, слизай. Така. Давай! Така, Петков, нищо страни. Петков, така. Петков, айде близко. Давай, излез! Биеме! Така. Бога, дай газ. Марио, Давай. внимай, при тебе ще, Марио. Така, спокойно. Сам! Голове. Имаш, Марио! Добре! Момчета. Браво, добре, излез! Дай ме той! Айде, Иво! Дай, Иво, помаги, Иво! Излез! Дай, Антони, затваряй! Браво, бе, момче, чудесен си. Смело ми играй. Добре, бе, момче. Браво, бе. Айде! Ови! Кой на стена? Върни! Чакай са. Малей. Петков, дай назад. Защото дай до Джони. До Джони вляво. Така. Дай Петков назад, бе. И наляво. Двамата след Джони ми държите баланс. И той, който бие па... Ей, Романов, ти изгона. Двама на единство тук. Така. Браво, Петков, коп си. Крис, снимайте там, Боян! Мисля там! Чисто! Чисто! Нема синици, кой да го ударва. Браво! Браво, Као, назад само. Бързай! Браво, Калче. Не бързай! Антони, спри! Свърши.
Айде, там потъча, Алекс! Теодоре, давай! Дайте и! Дай! Биеш! Дай, стъпи! Айде, теги! Дай газ, Крис! Дай, Джурел! Сам! Не бързай! Браво, Мони! Топси! Крис! Дайте! Дай! Биеш, Теодоре! Айде, Криска, давай. Дай назад. Браво. Дай. Браво. Дай, Криска. Добре, Джурел. Това е скората, веднага, дай. Тук веднага. Криска, ела тук. Крис. Дайте ни. Дай. Така. Стига. Дай, среща. Дай. Там да ни средата седи. Джонка! Айде, Алекс. Така, Божино. Алекс, подотивай. Браво, Пенков! Точно така! Алекс, Теодор, като бия, биеш навътре. Дай! Така, дай! Крис! Защо? Дай, той! Затвари, Крис, давай! Айде, дай, Джурел! Сам! Путен! Браво, Крис, сам! Алекс и Теодор, слушай! Отдясно знаете, че Крис е бърз, бе! Джони, имай го предвид! Криската ще избегне! Айде, давай, излез! Дай, дълга! Айде сега, Крис, дай! Стига, само затвори! Точно така! Имай, Крис, там дълга! Влизай, Димитров, тъжи още! Така! Дай! Така! Два! Дай газ! Абе, Божино, сега напред, защо не подълга на Криси, бе? Сам с обратара ще излезне! Напред, Кала, напред! Стига! Кала, защо, бе? Обърни се, Дълга! предизвика противник! Дай! Сега теди! Сега! Така, стига! Обърни се! Отвори, Божинов, отвори! Дай ме той! Напред, Кала, две Криси тук за гърба! Дай газ! Давай! Сам! Аре, бе! Напред, върни защита! Браво! Нищо! Добре, Бояне! Добре! Не назад! Така! Дълга! Сам! Долу! Не бързай! Дай сега! Здраво, Димитров! Сам! Браво, бе, Калче! Сам! Не бързай сюда! Нищо, по колегето, на пети, скачи и на пети! Рите го по петите, бе! Спокойно, нищо му няма. Той не го ползва. Браво, Калче! Калче, изправи се и скачи и приземяй на пети! Скачи, приземяй на пети, бе! Але, бе! Така! Скочи хубаво, де! Стой сега! Така, Алекс, стой! Алекс, средата, не е върчара! Изведнъж, Алекс, изведнъж! Дай! Затваряй! Теодор е готов! Дай! Тъпи! Така, само затвори! Могат се заръци! Пенков! Влизай, Пенков! Пенков, не ми цели! Така, Пенков, чудесен си! Дайте! Отвори Божинов на тъча! Божинов на тъча! Ето го Божинов, бе! Ама Кала! Дай газ, Крити! Крис! Айде, дай! Айде, Методи! Смело, бе! Стъпи! Не ми чакай, бе! Стъпи! Пускай!
Не отстъпвай! Сам! Друга! Сам! Алекс, до край! До край, Алекс! До край сам! Не бързай сюда! Лъчи, само стой зад топката. Не бързай! Само стой! Нищо, давай! Давай друга топка, хайде, давай. Джони, виж, когато нападаме и тук е топката, давай баланс тук, нищо. Лъче, трябва ти да предвиждаш ситуацията, че ще се ритне. Да, той е по-бърз, но ти трябва да си по-умен. Ей, Методи! Защо така, бе? Предварително трябва да предвидиш и да отстъпиш 3 метра в тази посока, за да мога да... Методи, спокойно, бе! Давай. Защо? Да, актуално да ви се обадя по-късно след един час някъде. Трябва да се опитаме да играем напред. Боджинов, от тебе зависи. Айде, дай! Криска, стой! Така, Боджинов. така, само среща, Криска сега! Дай! Джурел! Биеш! Ето Криси. Марио, внимавай! Така, биеш, Крис, така! Сам! Айде назад бързо. Сам не бързи! Дълга! Браво, Яне! Зад него той, остави го. Сам! Пенков много си събрал. Жил, дай назад, ако ми се разходя. Сам, Криска, спокойно! Браво, Криси! Браво, Криска! Без фал, спокойно! Не бързи! Спокойно, така, Бояне, Теодор е готов! Браво, добре! Биеме! Напред! Джон, давай напред! Стига! Дай! Джурел! Горе! Пари! Не, Марио, не готов, тръгвай, Марио! Виж го, бе! Сам! Баби! Давай, Гога! Не бързай! Имаш сами! Спокойно! Така, Марио! Дай, Крис, излез! Айде се рате кой, Джурел, ти! Баби! Не бързи! Алекс! Нападател получава Аре, Баби! с лице и ти не си открит. Проблем голем. Отичваме. Боби! Та първата на Марио може да я вземеш, излез! Извика му, ще я остави! Жорко, ти назад. Айде, биеме! Сам! Дай ме! Села! Браво! Хутай! Пиеш! Браво, Ваза, бе. Браво! Не бързай сега, Марио, зелай! Не бързай! Давай. Спокойно! Отваряй там, Крис! Сами остани! Боян надолу наляво! Има Джурел! Жинов, давай вдясно, бе! Има Абе, Джурел, дай бе, вдясно, бе, момче! Айде, решавай, дай! Халфа! Ти си винаги отдясно! И седиш и гледаш и се чудиш! Потеча! Дай, Криска, дай! Браво! Сам! Чисто! Сам! Давай, Тони! Антони, затваряй! Айде! Дай, Гога, излизай! Дълга! Криска, давай, назад, Дълга! Гога! Крис, излизай! Така, сам тъй! Бутай! Така, Лъче, бей назад бързо! Айде, Алекс! Крис, имаш и ляво! Бутай сам! Можи го! Нищо! Давай, нищо, аз не го. Браво, Криси! Сам! Супер! Нищо! Старението ми е важно! Айде, пио! Добре, Теодоре! Криси, браво, бе, моето, че е другата важно, че се стараваш спокойно. Всичко ще се стане, не се ядоси сам. Има го част от играта.
Ajde, Dime, daj se čari, Aleks, daj! Zaturi! Така те, така! Алес, ела сам, така! Браво, Тени! Добре, Кала, давай бе, Кала, бе! Абе, Калуяне! Ма хубаво! Какво седиш? Бъркал си голема работа! Какво ме интересува? Сам, Джурео! Браво, сам! Биеш! Айде! Отваряй! Айде, Гатев, бе! Не, отиваш се сада, моля те. Той, отвори на Гатев, бе! Айде, Антони! Браво, само по-силно, бе! Браво, сам! Дълга! Браво! Антони! Браво, бе, Монче, бе, ти си чудесен, бе! Дай, Крис! Излез всички, излез! Сам! Мале, Лъче! Излез с хората! Ниска част! Средата внимай, Джурелов тук! Смело! Къде стой? Кръгозов иска да Алек, къде ти? Така, сега... Навътре, давай, Димитров! Давай, Мони! Браво, База! Браво, сам! Браво, бе, Монче! Давай бързо, Карагьозов! Аз съм вече! Браво, бе, Крис! Браво, добре! Антони! Браво! Айде тук, Криска! Джурео зад тебе! Методи! Ела насам! Средата! Джурео гърдо! Не, бе, стой, бе, Джо Георги, бе, стой зад гърдо! Така, Криска, гледай напред! Така, Пенков! Джурео, стой! Така, Джони! Дай, стъпи! Отваряй, но ти не Тито! играта! Отваряй! Дай, Бояне! Браво! Пазия! Браво! Само стой, бе! Само стой! Браво! Затваряй, служи отдясно, Марио! Марио, ти дясно! Богата ще излезне! Марио, играе! Имаш Антони! Абе, Божинов! Ела на тясно, бе! Джурелов иска! Ама къде ти игра, бе? Джурелов иска! Сам! Браво, бе, Мони! Ляво имаш! Браво, Монче! Айде, мадаме, върни скоро, дай! Криска човека, давай! Хайде, излез! Дай, Джурел! Дай! Методи, лана сам, Методи! Дай, Методи, затваряй! Първа! Браво, Крис! Сам! Браво, Крис! Дай, те и буте! Излез всички! Излез! По-бързо! Биеш там, Джурел! Средата тук, връз, Теди! Кога? И ти някакъв път може да Излез всички, така! Теди, стой! Стой така! Жинове и на десет. Леко затвори, Алекс, влез! Дай, Крис Димитров! Затвори, Теди, Алекс! Средата! Ето го, айде, тук в десно! Макалуяне! Средата внимава, Методи, средата! Да, биеме! Стъпи! Сам! Стъпи! Не го гледаме, Крис, но ще я вземеш, бе! Сам! Още! Браво, дай! Ръчи му, Теди, давай! Айде, Криска! Айде, средата, кой? Джурелов! Биеш! Така сами! Помагай тук, Крис сам! Браво! Криска, остави на Боян! Добре, бе, Гога, точно така ти искаш. Спокойно. Не се нерви, топ си. Айде, хубава плътна, че имаш Теодор, давай! Теодор имаш, давай! Сам, долу! Имаш, Алекс! Сам! За позия! Ясно имаш! Браво! Айде, Антони! Добре! Давай скоро, айде! Айде тука, Бояне!
Тели готов. Само затвори Близко, Алекс. давай, Пенков, близко! Дайте, не Джуровски. Теодори Алекс. Така, Крисче, може така търси полуката. Горе! Атери! Браво, братове, браво, Бони! Чудесно, момчета! Браво! Кача! Това се точно така, искам да следиш играта, играчите, пространството да намериш. Браво! Сам! Давай назад, тичай, Джони назад, тичай! Джони назад! И съдия! Браво! Добре! Тук е веднага, Бояне! Така, Крис, зад гърба и се покажеш. Седи, Крис, там си! Айде, биеме, Джурел! Дай, Джурел! Дай, Джурел! Ти пичиш, бе! Защо, бе? Ето, и сега ще Дай, Джурел, дай! Айде, Крис, помагай! Сам! Мажорката, ходом ли, бе? Путе сам! Нищо, добре! Ево, 3 минути. Айде, хората, айде! Така, Крисче! Приемаме той, дай! Стъпи! Дай, тей, помагай! Бояне! Ай, гате! Спокойно! Биеш! Сам! Добре, Крисче, Сам, запази я! Айде! Тей, не съм, Теди! Виж сега как я даваме! Браво, Крис! Сам! Остави я на Боян! Пенков, браво! Крисче, Сами, кучи се горе! залагай! Мари, отвори! Кога? Сами, залагай! Имаш дълга, Сами, дълга! Теодор! Дай, запази, пребори се! Браво, Дай, бе! дай. И на наш... Браво, Яна! Чисто, браво! Добре, върни назад! Обръщай! Айде, не, ето го! Не, свърши! Джурел средата! Методи, дай! Марио, внимавай! До него! Дай! Да дадеш на 1 метър, браво! Айде, да! Излез напред! Сам! Ето Абе, го! Крис! Крис! Да извадиш, можеш ли? Горе! Браво, момче! Чудесно! Джурел! Ай назад, да! Дай това! Служи тялото! Като ти бута е фал! Служи тялото! Ти го остави го да мине! Дълга! Давай, смело! Браво, Методи! Браво, Сам! Браво, момче! Влизай! Браво! Добре! Добре, не можеш да влезеш! Горел, води тялото, ако се бута там, падаше фал. Не си направил това. Дай го да мине. Айде! Айде, Теди готов! Горел, готов! Така, Теди, мия там! Така! Айде, пак ляво! Давай, Алекс! Дай, Крисче! Средата, така! Затваряй! Спокойно! Така, Теди! Горел, готов, стой, Горел! Не, бе, подай, бе! Дай! Така, стига! Горел, стой! Тук влиза! Горел, върни назад, върни! Номер 7, излиза номер. Излез! Теди, стой! Мони, гледай! Дълга, внимавай! Атари! Сам! Васа винаги главата напред, нали? Опитай се! И да гледаш празната проволока. Смяна 7.
Излизай! Божинов, излизай! Давай, смяна! Божинов, давай, бе! Атери! Внимавайте от диагонала, човече трябва с него! Пенков? Не! Не мога ме разбереш на лево на десна. Аре, тръгни направо! Айде, давай, Марио! Още един! Айде, влизай! Давай! Браво! Браво, Теодоре! Браво, браво! Добре! Добре, Джерел, добре, Марио! Айде, на нас, хората, давай! Остани, ляво! Пенков, десен хал, да! Тук кой, бе? Иска, върни назад, върни! Тони! Марио, тихо! Нищо, давай, нищо! Абе, човек. Значи смети, го наказателно. Верно. Такава, по принцип, такива влизания има наказателно поле, но нищо. Да. Сега не сме в лигата, аз си правим една седмицата. Там може друга, Герман, Лозен, Панчерил, това да се събираме, да си правим играва там на 9 Ти обай за какво другия пред него. Браво, Вики, бе! Браво! Дай на позиции, давай! По-напред, Пенков, този път играеш. Пенков, по-напред. Давай. Още там, Пенков. Виж, трябва да я докараш до Пенков, Джони и Пенков. Пенков отвори. Пенков отваря. Дай, Джонел! Сам, Крис, Айде, бързо! Добре, много добре. Браво, Крис, сам! Лъчара, бе! Гледай, майко! Стига! Пенков мисли! Браво, Пенков! Само затвари, Джонел, готов! Така, Джонка, айде, Джонка, предвижвай! Влезте вътре! Не, бе, Као, бе, никой не те среща, бе! Ти когато те среща ги лъжеш, тогава не, никой подаваш. Еба ти логиката следваш. Супер! Не мога да разбера. Айде, биеме, дай, Джонел! Дай! Ти са подаваш. Дай, Джонел! Крис, ела насам, Крис! Помагай, Бояна! Затваряш ми паса назад. Дай ме Тони! Браво, Теодоре! Дай ме Тони! Напи! Браво, Тео! Топ си! Браво, Мони! Ръкавата ми! Бутай! Браво! Сам!
Давай, давай, Джони, да дигне. Това. Антони! Направи трудното и после не така ритми. Що? Не още момче. Така Пенков още напред. Гога. Лег. Е там. Айде биеме, давай! Дале! Браво, Тео! Дале, той! Айде, Алекс, само затвори! Така Пенков да бъде получи. Не, Пенков ела. Така Пенков. Давай! Винаги открит. Дай, Джурел! Алекс, ти си, давай! Давай! Браво, бе! Дай! Айде, стъпи! Сам! Стъпи! Гога направо без да гледаш пречи да Дай, биеме! Арме, той! Ай! Браво! Пари Пенков, така. Ой, защо спираш, бе? Браво, Гога! Гога, бе, браво, Боби, защо спираш? Ще я вземеш! Не бързай! Добре, Гога! Тей, моите, тей! Точно това не Славко! Да не спира да роби! Наляво, Крис! Тръгвай! Дълга! Отстъпай, Теодоре! Сам! Браво, момче! Той ти си викал! Айде, Жон! Браво, бе! Излез напред! Давай, Крис, давай навътре! Давай! Айде! Ама беги от Белия, бе! Ти застана до Белия, бе, Крис! Его, пак тича с него! При, бе, Крис, при, бе! Излез напред! Излез! Гога! Давай още, Крис! Използвай зад гърба на Гогата! Давай, Гога, слизай! Айде, Ром, затвари средата, бе, той влез! Айде, стъпи! Браво, Крис! Гога! Крис, остави, а не е наш. Използвай гърба! Ей! Айде, бе! Обяснение иска! Давай! Аре, Джон, следвай! Ей! Не искам да се обаща на съдята! Давай! Излез! Спокойно, ето имаш ти горе пас. Ето! Той няма момче! Дай газ, Мони! Джони наляво, айде, Джони! Излез! Парти! Хайде, Джурелов, давай! Сам! Не назад! Дълга! Добре! Горе! Бе, той ни, бе, не се разхожда, момче! Само стой! Излез всички! Браво, Абе, не ли чувате, бе? Браво, бе, Марти! Излез напред всички! Браво, Кала! Виж, Алекс, затваряй! Излез! Айде, Гога! Дай Джурел, Браво, стъпи, бе, момче! Пенков, бе! Теодор! Дай, той! Пак си затваряш играта! Ама нападателите вие ти чето споредно с защитата! Крис! Сам! Криска, върни я назад, да ми я кричи, бе! Сам до край! Сам! Браво, бе! Излез! Топ си! Джурел, излез напред, момче! Давай! Гога, топ ли си, ако се обърне да получи? Напред, Тео! Стъпи!
Той обърни Тео, се, бе. само е пак. Добре. Пак на Тео, бе. Давай, Кала, давай. Стената, Методи, ела насам. Така, срещу него. Ето в страни веднага. Давай, Джорел. Алекс, помагай, Алекс, ела помагай да пиш. Давай. Алекс, човек по-малко, давай. Зад гогата. Браво, бе. Ама Кристияне! Браво, Марио. Кристияне! Не съставай предварително! Аз ти казвам къде да... Натали, върни, Натали! Алекс, той отпред. Стой! Боби, веднага, Боби! Бе, нападател си! И да... Предварително да останеш... Браво, бе! Чудайце си! Не мога поверя. Не мога. Exactly. Тога, давай! Той там, Теодоре. Монче! По-близко Филип. Дай на тясно, брате. Давай. Друга! Браво, бе, момче. Ти там излезам. Айде, дай! Затваряте ми! Браво, Тео. Ема, защо му ходи нещо? Алекс, затвори! Там беги назад сега. Давай! Ето, виждаш къде си е. Така, Марио, така, стига! Алекс, затваря, Алекс! Браво, Тео. Затваря! Запа се, Гоги. Браво, бе. Направо колека леко е дошъл, ще вземе какво. Така, какво ми отвари повече. То тук не може ли да го пусне? Напред сега. Тук няма ли да го пуснат да му е по-близо? Към баща му няма ли да го пуснат от тук, че е по-близо? Сега Кристиян трябва да слезеш, а не се наредиш на линията за залата. И да отвориш пространство. Добре, Крис! Да, аз това казах от тук да ви пусна. Топка! Айде, сега ще минем, Затваряй, давай, Джорел! Той влез средата, Алекс, помагаш! Чисто! Браво, Яне! Джорел, Джурелов! Човек фани! Айде, давай! Там да си я дадат! Джурелов, дай да си я дадат! Методи! Внимайте да си я дадат! Методи, биеме! Дай, Джурелов, дай! Горе! Не бързай! Айде сега, Боби, дай! Алекс, дай! Алекс, дай сам, бути сам! Дай сам! Криска, горе ти! Браво, запази я, браво! Не назад! Так точно така! Влизай! Браво, Крис, браво! Джорел, дай, тича! Дай, Криска! Биеш! Меритони няма още! Дай, стига, така! Не връщаме назад! Айде, дай, затваряй! Така, Кристияне! Така! Биеш! Обърни се! Напред, бе! Джурелов! Ей, момче, сам трябва да ги справя, бе! Крис! Знам, че е тежко, но тук трябва да ги справя. Абе, не ми обяснявай! Биеш!
Минев! Крис! Помагай на Джуранов! Горе! Не бързай! Боби! Не бързай, момче! Антони! Дълга, Бояне, дълга, потъча! Айде, Алекс, превори се сам! Право, бути ги! Алекс, до край, няма кой стига, до край! Ай, стига! Сам! Браво! Още! Методи! Ай, по-бързо, момче! Ай, по-бързо предвижвай! Да, Бояне! Навътре! Ей го е! Сам! Браво! Давай, биеме! Пенков, Не отстъпваме! Браво, бе! Браво, Крис! Дай, Алекс! Браво, бе, Айде сега, Джуранов не го обикали, давай, биеш! Точно така, дай, Криска! Напред, Алекс, дълга, Алекс! Нищо, добре! Методи и Джуранов, не искам да спирате, знаят, че ви е тежко. Не искам, излез напред, Джуранов. Айде! Алекс, готов, затваряй! Навътре, бе, Кристияна, бе! Айде, Методи! Навътре, бе! Джуранов! Абе, навътре към центъра! Днес, не отстъпваме! Дай, Джуранов, ти си, давай, биеме, давай, така! Айде, Крис! Браво, Бояне! Тича натам и ти го съпровождаш, ама спри, тича навътре, ти казвам. Нека спре с тебе, коридора се отваря за задни играчи. Ти не слушаш. Давай, влез едната, Алекс, влез едната. Джони, разбрали ме. Ти трябва да даваш прецешвите на топ, аз не усиля. Кристиян, внимай там! Джуранов, човека, така, пред тебе, Джуранов, давай! Боби на пръсти, готов! Късата, Бояне, обърни се, Бояне! Сам, Бояне, още наляво! Боби! Сам, дълга! Алекс, тръгни, сам си до край! Алекс, бути! Дай! Добре, добре, Сарке! Айде, излез! Браво, Тео! Дай, Крис, Джуранов, давай! Браво! Сам! Стига! Излез само напред, излез! Давай, дълга! Сами! Вратар! Браво! Добре, Сами, добре! Айде, биеме! Излез напред, излез, Джуранов, готов, затваряй! Излез всички! Крис, внимай, дълга! Дай! Айде, бе, той сега! Сам, Крис, долу, спокойно, бути! Браво! Дай, сам! Така, Джо! Стъпи! Браво, бе, Крис, дай! Джуранов, не се връщай, момче! Какви сте ужниви движения? Тръгни напред, че я Крис, ти редал! Браво, не бързай, Бояне! Сами залагай! Сами, там който само стегни хубав крака. Алекс Ангелов имаш, давай! Колкото можеш, Сами! Давай! Дай, Алекс, сам! Дълга, Бояне, дълга!
Браво! Дай! Айде с хората, давай! Браво, Крис! Е той гърба! Айде! Горе! Браво, Крис! Браво, дай Бояне! Стъпи! Давай! Дай, Джуро! Сам! Дясно, Антони! Так! Браво, дясно! Браво! Антони! Криска да мие, Криска! Браво, Мони! Затваряй, Алекс! Айде, Алекс, така, затвори Джорелов, така! Методи средата, айде! Затвори, Алекс, айде, Джорелов, давай средата! Така, стига, Алекс, само затвори, той! Затвори! Напред, Тео! Айде, сега, дай, стига! Дълго внимай! Пеков! Айде! Сам! Браво, Яне! Айде, Алекс, затвори, давай, тук, Крис, излез! Давай, той! Излез всички, излез напред! Излез! Джорел, средата! Методи! Дай, Методи, дай! Така! Дай не спираме! Дай, Джорел! Антони, помай! Айде, ще вземеш, бе! Дай Кога! Браво, бе! Още! Сам! Дълга! Браво! Сам! Джорел! Имаш Антони! Дълга! Браво! Пригай! Ма лъчо ти сапа предварително от кашини. С 20 метра, аз с 2 съм ти казал, бе. Пригай! Браво, момче! Добре, върни веднага, Крис! Джорел! Не отстъпваме тука! Антони, връщай! Айде, пиме! Джорел! Затваряй! Крис! Теодор трябва да стигне, Теодор! Затваряй, сега, далеч! Тео по-напред! Затваряй! Аз там! Затваряй, Алекс, дай! Браво! Затваряй, Джорел! Средата Методи! Напред, Пенков напред! Дай! Браво! Сам! Запази я! Не назад! Дълга! Абе, Крис, не назад, бе, момче! Сам! Излез, биеш, Джорел! Боби! Не бързай! Чивай, 30 минути и половина, вече е по-малко. Това е. Това спа цяло е да нямат публика заради националната. Те вместо да дойдат тук да се поздравят децата, да... Пречим. Няма, не ни даваха да ходим на кафето. Това са на тази, това са национални, да дойдат да видят децата на селата. Децата се радят, точно да се радят. Криска, ела. Има една минута, ела.
Пари стои, че половина България ги посилва. Настъпи смело, бе, спокойно, бе. Айде, колкото влява. Кефи имаш ли? Ето ли, седи ли? Пали го. Това е друг отбор. Това е друг отбор, по-добре не. Антони, излез напред на крилото на Стъча. Бутай, Антони, бутай! Бутай, дълган Алекс, дай! Сам, Алекс, дай, сам! Вие, Жуна! Дай!